Идва ново време, великана дреме, идва ново време, по корем лежи на голите морени великан любовник. Спи. Идва ново време, рита в корема, идва ново време, бебе великан, кан, кан. Търкулва се небето, ето, идва нов ден. Нали имаше едно, дето го сравняваха с наровете, където е, нали, за теб бих. Помниш ли го това? Че е бил белила мандаринка и портокал? Да. Според тебе, за кой го беля това в момента? Какво смяташ за това? Всеки ли е Уърт Дамес? Абсолютно. Абсолютно. Дори тези несполучливите неща също. И приятели, и неприятели, и повече от приятели, и по-малко от приятели, всичко. Всичко. Какво е да обичаш? Динозавър. Не знаеш? Динозавър. Какво е да обичаш? Динозавър не е правилно. Калинка. Магаренка. Калинка Магаренка. Как се казва групата ти детските думи? Динозавър. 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 Защо всичко е любов? Любов е морето, любов е небето, любов е полето. Пълното щастие! Ти! Любовта си ти! Всичко си ти! Най-хубавото нещо си ти! И ей тука си ти! Този момент си ти! Това... Върни! Това ще ми е в 7-те минути, брат, ако не са и 7-те минути. Всичките. Който се знае, се знае. Обичам те! Кое е най-красивото нещо за живота? Кое е най-красивото нещо за живота? За живота? Да. Диди? Не, ти си Диди, ти си Диди. Тя е Или. Ти си Диди, нали? Любовта. Диди. Диди. Природата е много хубава, трябва да се наслаждаваш. Ще идем ли повече? Да намериш това, което на теб ти харесва да правиш и да не се водиш по нормите на други. Защо всичко е любов? Защото
тя, защото лазеше, така не мога. Виж май тя по-бърза въртя. Важното в живота е самия живот като процес, като система. Защото има друго неписано правило при нас хората, че оценяваме това, което сме имали, едва когато го загубим. Обаче живота е малко по-различно, тъй като не може да си го върнем обратно. Което е тъжното и може би влизам в малко тъжна насока, но все пак трябва да има баланс. И аз не съм се мислила. Аз съм софиянец. Не много прав софиянец, но съм софиянец. И живея в Красно село. В Красно село живее един мой приятел, един мой много близък приятел, Ронката. Много се го обичам, Ронка, ако гледаш това, Дари, и ти ако гледаш това, също Значи, слушайте са. Започва зомби апокалипсиса, вият сирени, дават по новините зомби апокалипси, заключите с вас, ба. Този мой приятел Ронката, който живее на 3 минути от нас, точно под неговия блок има оръжейен магазин. Веднага отива там и взима всички оръжия от оръжейния магазин. Аз, тъй като точно пред нас имам такова за живот магазин, за живот, нали, за храна и ба, и за хора за храна и ба, отивам и ограбвам абсолютно всичко на момента. Мисля, нямам време да мисля, о не, ще се крия, страх ме е, ба. Директно тръгвам, защото тогава още зомбите няма да са се разнесли. И няма да са толкова много, и няма да убиват толкова много, и няма да са толкова скери. И всички, докато са в паника, аз ще съм умна, няма да са в паника и ще някакво отивам за храна, отивам за оръжие. През това време Дари живее до аптека. Дари ми е моята най-добра приятелка. Много обичам, Дари! Как се ре? Така, Дари отива до аптеката и взима, обира абсолютно всички лекарства, никой не знаеш какво ще трябва. Абсолютно всичко. Четка за зъби, паза за зъби, шампуани, сапуни, не знам с какво, туалетна хартия, лекарства. Всичко взима това момиче. И се събираме по къща на Дари, защото това момиче живее в Тризолет. Цялата компания, всички отиваме в къща на Дари. И там си имаме запасите абсолютно всички. И като след някакво време... Мама ми звъни. Така. И след някакво време, когато вече запасите ни свършат, ние имаме оръжие. И ще излизаме и ще убиваме шиваните зомбита и ще сме много яки, ще сме от нея яки трио хора по зомби апокалипсис филмите, които просто бият всички. О, да. Ще спасим света. Браво. Сега трябва да дигна на мама обаче. Добре. Хайде, давай сега. Аз вчера се натрасках едно такова на кола. Значи някакво майка ми трябваше да ме вземе, ужас трябваше да актвам so weird. И едно такова тя ме взема с чоколада, аз влизам и съм локин вън. И съм като здрасти, мамо, добър вечер. Много добре с моята приятелка Наталия Беатрис. И я такова пихме студен чай, и я такова на кола. Прибираме се, аз питам се извадя ключа някакво, така го вкарам го. Бързах да стигна до вратата преди майка ми, за да не види как се опитвам жално да отворя вратата. Влизам вътре и съм като мале как не се пикае. Влизам in the toilet и седя там 2 часа, защото се опитвам да повърна. И не се получава, бъркам си в гърлото това и съм като дая, бе, тук не се случват работите. Излизам от the toilet, излизам и вървя така. Майка ми вика, Йоанна, що залиташ? Аз така много сам изморен, брат. Влизам in баня и ми ръцете едно такова ще се спява на мивката. Просто полегнах малко на мивката, защото викам, ако повърна да взема там да повърна, защото ако отидам в стаята си, кой знае, може да си изповръщам кило. Удобско одяло, погледни го това. Отивам до стаята, лягам малко едно такова, викам, може да ми мине, майка ми влиза и вика, Ивана, ти ми си пушила, трябва да си пила. Гледам я, мега актьорското и съм като, мама, как можа да ме кажеш такова нещо? I would never. I
обиди току-що. Тя просто е като, окей, sure. После чувам пак in the toilet, съм като, този път ми се сера, обаче не съм ми се сера. Сера, и съм като, деба ми се повръща. Ставам много бързо, обръщам и един път, втори път, трети път. Виждам всичката ми Balkan breakfast, която ядох вчера. Вчера бях в настроение да правя Balkan breakfast. Ядох яйца, домати, сирене, филийка с сладко, Girl, don't do it. Зонзу, бе. чайче, кафенце, едно такова, никъде. И така, изповръщах го всичкото. И майка ми вика, аре да едем! Окей, брат. Тръгвам. Отивам, брат, тя ми наляла шок от Джули. Нещо, което усещам като ям е водка. Водка потиням. Сядам, така ги ям картофите, викам, деба, това е ужасно нещо, ама ще го ям. Не съм пила сок от Джули, майка, Окей, girl. не съм пила сока от Джули, защото имаше вкусна водка. Защото го прощам пред майка ми. Да, и ще легнах някакво супер рано. Вече снимаш. Има ли една червена точка? Да, има една червена точка горе. И дали ова е кул во општина Кривогащане? Напълно. Дали ова е кул во кампување Делфин? Не. Не? Такива неща се приемат само в Кривогащане. Ние всички сме оттам. И знаеш ли, с Алекс разбрахме, че тази една минута, че той нали те са 9 часа една минута. И тази една минута е просто за да ахнеш и да получиш мини атака от паника пред табелата на Кривогащане. Така го вече. Мисля, че община Кривогащане би ито от бенефит, ако имаше плаж. Нали, тъпото за община Кривогащане е, че е по средата на Македония, Македония е ландлокт. Аз все още искам да отидем някой ден до Кривогащане с Кривогащане. Ще го правим, брат? Правим го. Дали ова ту во општина Кривогащане? Мучо. Издистъвни Кривогащане. Баща ми е ходил на плаж, който се казва Безгащен. Ми да, абсолютно. Безгащи ли ходят? Да, Надявам съответно. Аз не ходя на... Надяваш се? Алекс, дали ова е туф во општина Кривогащане? Издистъвен Кривогащен. Издистъвни Кривогащане. Колко е популацията на село Кривогащане? Дай да видим. Аз имам нещо, което... Да. Така е. Почна са. За мен е обич, чакай. Море, семейство. А тя пъща. И ябава къде е жени и кратка. Ами обич не е само едно нещо, обич е много неща може да... Кажи много. Всичко за мен. Всичко. Навсякъде може да кажеш. Ама всичко. Точно така. Диляна, Иван, Дени, Стели, О, да. Вали, Вай. Мика, Стол. Горе, долу, ляво, дясно. Във всичко можеш да намериш обич. Се дори. Че нали свързваме с обич? Ами, аз сега ще обясня защо. Значи, нали свързвам думата любов с обич, да, каква изненада, защото имам един много любим цитат от една книга, където с любов всичко е възможно. Аз съм лепала на този цитат, че просто много го обичам. Каква е разликата между любов и обич? Ами обичта идва от всичко, а любовта е усещане просто. А обичта е навсякъде.
малко... Не е клише, понякога клишето спасява. И клишето в правилния момент не е клише. Така че спокойно. Значи, ние или говорим най-умните работи, или говорим най-големите простоти. В момента говоря и тук, така че... Добре, аз сетих за моето. Айде, давай. Добре, моята думата, която свързана с обич, е давам. Защото ти като даваш, ти нали даваш от себе си нещо, което е твое. И ти Стелето е ин шок. Ин шок. Да даваш шок и да се трябва да дадеш, значи го обичаш, това е нещо. Ще толкова сладко. Айде, мислите и ви. Моите Деца, които си дава моето време. Ти са моите деца. Я поздравите ли да снимам? Едно. Те малко... Моята една дума е има, защото винаги имаш време, винаги имаш човек, винаги просто има. Партивала кърти тук всичко е, брат. Буквално... Винаги имаш към кой да се обърнеш, винаги имаш време, винаги има какво повече да направиш и винаги имаш колко повече да се развиеш. Това е. И е като куче, като куче. Нещастно, малко лайно и смърдиш на потно ти говно. Пикнята ти като сълзи се лей, а може би пак дядо ти се смее. Ей, нещастник, каза си моля изми, че вече не се търпи, а на мене почва да ми се пърди. Ти си нещастно, малко едно, вярно размазано, без ухо, леко засъхнало, но какво това, след като плохове серат в твоите уста. Ей, нещастник, каза си моля изми, че вече не се търпи, а на мене почва да ми се пъти. Къде? Добрава си!
Ти си нещастно, малко едно, но пък леко. Недоумявам защо, как на фон и на лайна газът ти може да смърди така. И чудя се кога ли ще разбереш, че само началка е корно, ти вечно не можеш да живееш. За сирма и Вики. За Сърмичка и А така ми за Лили, защото стръгва. И за Лили. О, Лили! Фония Бъре ли? Малко сирва. Ти се хвърли в йога. Аре, Ето интро, бати дългото интро. айде, майстро. Чай, спира карата, да почва. Ай, пак. За да ме пипаш и праза куска, За да опиташ, да пуша кошче, що ми искаш. само за да те изкускам. Момиче, ще си взема душче, за да ме пипаш и праза куска, за да опиташ. Това е Лили манифестиране. Що ми искаш. Само за да те изкускам. Това е Наско, който се возахме ония ден. Това е Йони. Това е... Аз си знам. Вижко, брат, ще... Имам си една мечта и тя е да сме двама. Голи боси на плажа и да ни боли фара. Така и не се научих да се изразявам, но мисля, че се сещаш какво ти обяснявам. Толкова едно обяснение, ман. Важното е да знаеш, че избирам те преди всички други дами. Много те харесвам и много те желая. Всеки ден ще стресвам косата ти до края. Обещавам да не се държа неприлично, освен когато направи нещо малко по-различно. Ясно пепче ти такъв ме помисли, че пия само с теб, че гробовете ми са чисти. Колко ще те бутна в огъня. Че ще ти обичам и от дете се отказвам. Такова са снимките. Гризели игри, има време за купони и за глезоти. Оставя. Давай, само да не започнеш да се смеем, защото го умеем. Защо? Ще си взема душче, за да ме пипаш и ни праза куска. За да опиташ, за да пожелая кошче. Йоки, Наси Момиче, ще си взема душче, за да ме пипаш и ни праза куска. За да опиташ, за да пожелая. Момиче, мога да си позволя и да реша кого да пусна и какво да засадя в моята розова градина. Със 7 рози в нея, посял съм, за да има какво да хълцаш. Розова градина, със 7 рози в нея, посял съм, за да има какво да хълцаш. Ей, скибиди, брат. За мен смисъла на живота е да се го изживея по начин, по който аз искам и да не се Стана си доста добре, Валерка. и да не се влияе от мнението на другите. Добре. Да се живея по моя собствен свят. Кой е смисъл на живота? Ная. Смисъла на живота, ами аз съм... Живота е една игра, аз съм панач. Това беше Рио. Еми... Не трябва да слушаш какво другите казват за тебе. Бе, брат, какво е това? Бъди себе си. Рио. Какви банички ядеш сутрин? Аз нямам банички. Аз Добре. пия протеинови шейкове. О, ес! Дай му, дай му. Иначе какво беше? Смисъла на живота. Смисъл на живота е, че няма смисъл. Всеки си е собственото човешко същество. Имаме отделни животи и просто ги живеем както искаме. Някои хора си провалят животите де факто, други ги живеят пълноценно.
което е тяхната мисия, но всеки ги живее по различен начин. Много са спешат, брат. Не, Просто трябва да си живееш живота както ти искаш. Смисъла на живота е да си живееш живота както ти смяташ, че е добре. Little Buddha speaking up. Има ли най-важно нещо в живота? То е различно при всеки човек. И може би това е нещо, което ни разединява като вид. Защото за мен най-важното нещо в живота за момента са хората до мен. И може би щастието. Тъй като ако не го живееш този живот щастливо и на маса, значи не си го живял като хора. Но също така съм на мнение, че с времето ти претърпяваш през толкова много метаморфози, през толкова много фази, че няма как да има едно нещо, което е най-важното. И не мисля, че може да поставим рамка на това, защото в една определена възраст най-важното е любовта, в друга възраст е кариерата, в някакъв момент семейството става основния фокус и не смятам, че може да кажем, че едно нещо е най-важното. Но със сигурност, съдейки по пътя на човека, човечеството като вид, по-скоро бих казал, че общността и че това, че не може да живеем сами, не може да живеем без други хора. Няма как да живеем само единствено в нашия си балон, не untouched и по никакъв начин не опрощнати от други хора. И това е супер тъжно, защото има и хора, които са живели целия си живот самостоятелно, без да имат човек, до който да... Бога ми, чакай, изгубих книжката, изгубих мисълта. Ужас, стриго това. Никакъв шанс. Между другото, никакъв шанс. Продължавай. Има хора, които живеят цял живот сами. Не. О, но! Буквално? В един момент си губя просто мисълта. Добре, да. Мисля ми за... По-скоро за един филм, а именно Soul, който, ако не сте го гледали, ви съветвам на Pixar, трябва да го пред мен. И смисъл от този филм е, може би, това, което всеки един от нас няма време да осъзнае. А именно, че най-хубавото нещо в живота и най-смисленото и най-важното нещо е самия живот. И че много рядко спираме и се възхищаваме на това какво сме ние, къде се намираме и дори за света около нас. Буквално това си говорихме днеска. Буквално. Да, буквално седяха и се депресирахме пред Била човек. И тя ви каза, какво си замислила? Аз казвам, как хората не обръщаме внимание на съществуването си. Буквално абсолютно също говорихме. Великото мога мисля. Напълно. Няма да правя документален филм, ясно. Почва да виж за цирка. Давай. Ами, цирка е... Думата ме буквално правиш нещо, което обичаш, с хора, които обичаш и обикаляш света. Какво повече искаш от живота, брат? Мекто. Това е всичко. Това е живота. Разпам. Това е толкова сладко. Аз съм да осъзнавам и да се развивам. Какво е обичта за теб? Обичта? Не знам, не съм я открила още истински, да мога да кажа. Кое е нещото, което те прави най-жива? Приятелите, хората и природата. Главно природата, защото дори когато съм сама, да прави жива. Бах си сладкото. Ами аз знам, съм малко смотана, не знам какво друго да задам като въпрос. Така че, добре, какъв е? Ако можеш да кажеш нещо, нали, примерно на целия свят и всички да те чуят, какво ще да бъде то? Не
създавате любов. Много overused отговор. Но не, това е най-важното нещо. В смисъл, ние сме създадени от любов. В смисъл, нашите се обичат, направили са ни, цял живот се учим да търсим тази любов, да даваме любов и накрая умираме от любов. Това е супер красиво. О, бах ти сладката. Мукнюе. Не, аз ще кажа какво искам да си кажа. Окей. Скибиди туалет. Значи, какво ни прави да сме живи? Ами, аз мисля, че всяка една емоция, която изпитваме, е доказателство, че сме живи. Но всъщност това, което остава, са може би най-силните моменти, които помним за винаги. И те са тези, които ни правят хората, такива каквито сме различни, индивидуални. Много ми се спи за по-дълъг отговор. Добре. Чао, кучки. Видео ли? Да. Повото, мисъл, супер файн. Would you like him? No.
se puede aguantar. Oye, pana, ¿qué pasa por la calle? Llorando va la terremoto, se mató su niña en moto. Si vos crees que está en mar. Dime tú quién va a cobrar. Oye, pana, ¿qué pasa por la calle? La huelga en el puerto ya se ha terminado, en el sindicato ya se lo han cargado. Guayaquil City, Los sueños peruanos, venga hermano, enróllate. Y el dinero que yo gano a Miami lo mandaré. y si te engañas colombiano, De un balazo lo mataré. ¿qué pasa por la calle? Nada, no pasa nada. Guayaquil City, Gonna kill you, baby. Guayaquil City. Guayaquil City va a reventar. Tanto calor no se puede aguantar. Не знам какво. Не. Аз не искам да се бърша в кадър. Ще затворя малко вратичката, да видиш.